Здравейте хора! Днеска ще ви представя един сайт Temu. В него има всякакви неща за къмпинг и за всичко останало. Примерно, ето този душ и всичко е намалено. Този душ е 9 лева и 53 стотинки. А тази душ кабина е 50 лева. Соларен панел може да си купите. Още един душ. Душовете са много хубави, кога сте горе на Папашчер с караваната, да се вземете, да се изкъпите за няколко дена. Един път. Иначе има тук соларни панели. Даже аз имам един панел, където го пробвах на нашата каравана. Работи си на 12 волта, всичко и си имаме ток. Примерно сега ще си купим примерно за караваната ето този стол. Някакви лампи е такива. Също така ще вземем и този душ е тук, където съм си го отбелязал. Аз имам и такова малко панелче, където да е с акумулатор да ми зарежда компютъра. И можете да изкарвате пари от Temu с един линк. Примерно е този 100 ампера соларен панел. 100 ампера на 12 волта си работи перфектно. На нашото е почти такова, има и до 5 волта, за да си зареждаш телефона. Но този соларен панел е най-хубав за сега от мен. Има и тоалетни. Има си такова за ток на палатки. Ние имаме такова, за да може дали караваната е паркирана как трябва, дали е равна или е криво. Имаме си тентъл, аптечки си имаме, скара си имаме. Честно си е много хубаво. Някой път ще ви покажа и снимки. Ама за сега само сайта Temu мога да ви покажа. Защото съм много доволен от сайта. Аз лично съм един от създателите на този сайт, където аз първо получавам нещата, за да мога да ги тествам. Дали работят, подлагам ги на условия, където са за климата. Издържат, има даже мини хладилници на 12 волта. Има много различни неща. Има подпирачи за гуми, ключодържатели, спални чували, четки за зъби сгъваеми. Има си много хубави неща. Нашата каравана хладилника е на газ. И печката. Осветлението става на 220 волта и на 12 волта. Имаме си един огромен акумулатор, където един път в седмицата го зареждам. И така си имаме ток на 12 волта през цялата вечер. Караваната си има един преобразовател, където тока го контролира.
Иначе тук има много хубави неща. Има и палатки, всякакви неща има този сайт Тему. Има столове, соларни панели, скари, барбекюта, душове, помпички. Това е сгъваема тоалетна, ако някой не знае. Имаме такова. Там си има всичко, имаме си брадвичка, имаме си всичко. Ток си имаме, кога сме горе на попаща. Ето и моята поръчка, където ще направя след една седмица. Ето този душ за 20 литра. Закачвам си го отзад за караваната и си имам вода от помпата, където ще свържа с Маркучи. Така. Другото нещо, което съм си набелязал, е тази клавиатура за 18 лева. Има във всякакви цветове. По-скъпи. Те, където са така са по-скъпички. Но аз честно съм си избрал тази черната. Много макифи черното с такава подсветка. Ама иначе си е готино. Направо. Имаме си маса, отвънка си зареждаме и телефоните на 12 волта с акумулатора. Ние имаме един акумулатор, където го взех от камиона ми. Направо утре ще си взема една такава помпичка, ама само че не на тока, на помпа. И да си от 10 литра шишета да си ги сипам. Това ми ще да от мене. Айде, чао!